празниците сме от 7. Ето темите и гостите. Нова година с нова валута. До часове посрещаме еврото. Какво трябва да знаем за смяната на лева и какви са очакваните ефекти за икономиката и живота ни? На живо от София, Пловдив и Бургас, каква е организацията за празничната нощ на открито и какви са мерките за сигурност? С рекордно ниска безработица и пореден ръст в цените на имотите, в рубриката на Ева Костова, какви са числата, с които изпращаме 2025 година? И какво ще е времето през януари? Очаквайте месечната прогноза от синоптиците на Националния институт по метеорология и хидрология. Тук ще се проведе официален двубой между смелост и стомана. Правилата са ясни. Ако имаш право на един удар, удряй силно. Жива стомана. В неделя с 20 по нова. G.I. Joe изгревът на Кобра. Събота от 20 по нова. Да се зареди с високо качество на ниска цена. Отново и отново. Заслужава си. От понеделник в Lidl. Бял земел за 8 стотинки. Кюфтета или кебабчета Хикс XL за 9 лева и 99 стотинки килограма. 3 броя луканков салам за 10 лева и 58 стотинки. 2 литра слънчогледово масло Калиакра за 5 лева и 29 стотинки. И бира за 65 стотинки с Lidl Плюс. Lidl. Заслужава си. Опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Кога за последно се изгуби в нещо истинско? Кога някой последно те накара да онемееш без левчата? Смях, тъга, вълнение. Изкуството е храна за душата. Билетът на телефона ти. Преживяването в сърцето. Грабо.бг. Яко е! Когато натоварените дни станат още по-натоварени и киселините започнат да ви притесняват, Талцит бързо неутрализира стомашната киселина. Само за 10 минути облегчава симптомите. Талцит. Киселините не трябва да побеждават. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 12 години. Съдържа хидроталцит. Преди употреба прочетете листовката. If whiskey could talk, Johnny Walker Black Label would sing. With notes of sweet, smooth toffee, rich fruit and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds. Вече играеш. Стоичков. 11 януари, 20 часа.